10-годишният Кристиян обича да учи, да играе на шахмат и да чете за космоса. Сякаш нищо друго не го вълнува. Не желая да опитва нови неща от страх, че ще сгреши, вярвайки, че може да бъде перфектен. Това е любимата му дума. Мечтата на Крис е да бъде космонавт. Той толкова се възхищава на родителите и на дядо си, който е работил като самолетен пилот, че прави всичко възможно да бъде перфектен като тях, каквито са те в очите му. Крис, съвсем по-детски, е решил, че за да сбъдне мечтата си, трябва да е пълен отличник и никога да не греши. Без да знае, че безгрешни хора не съществуват. В началото на историята Кристиян ще получи оценка, която не е очаквал. И това ще задвижи поредица от лични преживявания и осъзнавания за това какво всъщност са грешките. Срещата на Крис с майстор гранчаря ще му помогне да разбере, че по-важно от това дали ще сгрешим е какво ще направим, когато това се случи. Ще се откажем ли или ще продължим да опитваме? Ще поемем ли отговорност за грешката си, като я поправим, или ще я скрием от другите? Ще кажем ли съжалявам, когато сгрешим, или ще се скрием зад оправдания? За сега е история за оценките в училище, постиженията и грешките, която всяко дете трябва да прочете. Предговорът за тази история написа певицата Керана от групата Керана и космонавтите.